добавя нещо в това представяне, защото е важно за темата. Господин Драйков има и много богат опит в администрацията в областта на управлението на отпадъците, а това е много ценно, защото той има правилния поглед върху това да ни представи гледната точка и на общините, и е наясно с самите предизвикателства. Тогава, когато говорим за темата, една дългогодишна тема у нас, въвеждането на такса битови отпадъци, измервани на количество. Така наречения принцип плащаш колкото изхвърляш, популярен на английски pay as you throw. Преди да задам първия въпрос, може би още един коментар. Ние много дълго време отлагаме въвеждането на този механизъм на заплащане. Дори така, може би, темата се дискутира и се опитваме да я въведем вече почти 10 на години. Ако ми позволите една шега, по едно време дори бяхме установили една празнична предколедна традиция всеки декември да отлагаме за следващата година. Последния път се отложи за няколко години напред, обвързвайки всичко това с националното преброяване. Първият ми въпрос е: проведохме националното преброяване от Националния статистически институт и е време вече да започнем. Имаме ли готовност към настоящия момент да въведем този принцип? И според вас има ли някакви сериозни пречки това да се случи от тук нататък? Благодаря ти, Тони. Първо искам да приветствам организаторите за хубавата тема. Тя, когато и да бъде повдигната, вече е закъсняла, нали, с оглед на това, което казваш. Но така или иначе, вие сте едни от смелите хора, които я повдигат така публично. Другите някакси се притихнали са по тези въпроси, а те ни очакват да ги разрешим с пълна сила. По отношение на готовността, очевидно е, че нямаме готовност, защото такава е постановката, която е записана в законодателството, че предпоставя един дълъг списък от стъпки, и то много сериозни, които трябва да бъдат организирани много точно, за да се случи желания краен ефект, които трябва да бъдат извървяни, за да може да се постави на една здрава основа цялата бъдеща система, защото всички трябва да осъзнаваме риска, който стои при едно неправилно поставяне на бъдещата система и последствията, които ще се получат при едно некоректно или някъде пропуснат детайл, защото тук нещата са много съществени и то точно от гледна точка на детайлите. Например, може ли да поясните с някакви конкретни параметри, които, да речем, общините трябва да съберат като информация, начин по който самите методики трябва да бъдат разработени? Къде са ключовете елементи в тези детайли, които са толкова съществени, за да кажем, че нямаме готовността? Да. Всъщност, извинявайте, примера с националното преброяване. Защо беше необходимо? Каква информация ни носи и тя полезна ли е? Имаме ли добавена стойност и готов резултат от това, че извършихме едно ново пълноценно преброяване, и това не трябва ли все пак да е някаква отправна точка като информация, като детайл? Къде Разбира се, това е основополагащо и е много правилно. Въпросът е, че едно национално преброяване, направено, то се прави в рамките на 10 на години, нали? И следващото ще бъде след 10 години. А тук говорим за определяне на размера на таксата на база количества отпадъци, генерирани от всеки генератор, ежегодно. Нали, разбирате, че това са едно драстично разминаване. Ние не може да се базираме дори, според мене, на националното преброяване, което вече е извършено, защото беше направено 2020 година. Ние сме 2023 края и сега тапърва, доколкото излезе информация, Националното сдружение на общините подписа споразумение с Националния статистически институт, за да ползва данните от националното преброяване, което най-вероятно има доста съществен процент разминаване от реалността. Така че
Все пак ние виждаме, да речем, една, бих казал поне по отношение на големите градове, съществена промяна в начина на живот през последните години. Все повече хора започват да работят само дистанционно. Практика, която беше масова в някаква степен в корпоративния сектор, но все по-силно застъпена. Така че това със сигурност изменя информацията и данните от преброяването. А всъщност, кое е първото и най-важно нещо като информация, с което всяка една община трябва да разполага? Това може би е информацията, кой къде живее и колко души обитават едно домакинство, за да може да се изчисли. Аз бих тръгнал от друга отправна точка и тя е разходите за управление на системата. Това е основополагащия принцип. Той е заложен и в рамковата директива. Той е пренесен и в нашето законодателство и е логично е така. Каквито разходи имаш, ти трябва да ги обезпечиш. Нали? И следващото, което надгражда този основополагащ принцип, тази отправна точка, е количеството формиран отпадък от всеки един генератор, за да може да е справедлива пък тази система. И сега, когато една община има една константа за разходи за управление на отпадъците, вече е много съществено на колко генератора ще се разпредели тази константа. Нали? Защото кривите на нарастване на разходите за управление на отпадъците, представете си, те са една константа и вече с количествата те започват да варират нагоре, но в един момент пак върви едно изравняване. Така че е много важно да се знае още при определянето на системата, на системите за управление на отпадъците, какви ще са разходите към онзи момент. Много е важно още тогава общините да са направили, ако съответно се установят някакви некоректни или пречещи практики, те да бъдат оптимизирани и санирани във времето. Така че тази основополагащата част в формирането на разходите за управление на отпадъците всъщност е какви разходи имате, за да се случва системата. Това са за сметосъбиране, това са за третиране и за поддържане на чистотата. Те така са и заложени в законодателството в момента. Но ли са основата? От позицията на вашия опит има ли някакви ясно установени трендове, някакви определени посоки, в които вървят тези разходи на общините, или те твърде много варират по години? Има ли някаква ясно установена тенденция на нарастване заради по-качествена услуга, или пък само единствено заради нарастване на отчисленията за депониране? Дават ли резултат мерките, които общините прилагат до момента, защото общо взето така наскоро или така от миналата година, от тази вече трябва да започнат да дават резултати последните инсталации, които бяха финансирани и изградени от Оперативна програма Околна среда. Има ли някаква тенденция, като се гледат числата, да кажем, на тази община ясно нарастват разходите, или пък тук постепенно намаляват количествата? Има ли някакви такива данни, информация, които да са някаква отправна точка? Да, количествата разделно събрани и рециклирани отпадъци определено нарастват. Паралелно с това тенденцията е ясна, че нарастват и разходите. Тоест, основният извод е, че системите за разделно събиране увеличават разходите. Това трябва да сме наясно и няма как да е по друг начин, но те ги увеличават към моментната ситуация. Но в дългосрочен период идеята е, че те ще доведат до подобряване и намаляване на разходите, най-вече за крайното третиране на отпадъците. Нали? Това е смисъла на кръговата икономика и на устойчивото развитие. Че всъщност, инвестирайки сега, инвестираме в бъдещето. Нали? Сега това е малко трудно се възприема от плащащите, които сме всички ние, нали? Но това е философията залегнала зад тези политики. И определено, както казвате, тенденцията е така, увеличават се разходите, и то навсякъде, във всички общини, няма как да е по друг начин, защото тези системи, както и Сирма каза преди мене, те просто струват пари.
Но това е една инвестиция в бъдещето, която трябва да направим, защото така или иначе ние ще бъдем изправени пред много по-големи разходи и тежки решения. Знаеме, че палиативните решения на момента, решаването на кризи струва много по-скъпо, отколкото превенцията. Тук се прилага един такъв принцип на превенцията. Засегнахте няколко добри момента, свързани с това, че все пак развитието на една адекватна инфраструктура по разделно събиране води до повече разходи, поне в един първоначален етап. И може би, и всъщност въпросът ми е към вас, дали начинът, по който би трябвало да се изчислява на база количество, дали в крайна сметка не води до едно притеснение в общините, че в един първоначален етап домакинствата, тогава когато започнат да заплащат, условно казано, реалните разходи, плюс-минус, в зависимост от това как се изчислява, но реалните разходи за събиране и третиране на техните отпадъци няма да започнат да заплащат доста повече спрямо това, което са плащали до сега, поне в един първоначален етап, до момента, в който се регулира най-малкото, което и тяхното потребление, за да разберат, че събирайки разделно ще плащат по-малко битови отпадъци. Какви резултати изобщо трябва да очакваме от въвеждането на един такъв принцип? За бизнеса от години наред се говори, индустрията очаква с нетърпение въвеждането на плащаш колкото изхвърляш, но какъв би бил резултата пък за домакинствата? Много точно засягате въпроса. Резултата, всички анализи показват, че резултата ще са увеличен размер на таксата за физическите лица, защото в момента анализите показват, че де-факто юридическите лица дотират разходите и то в съотношение 70 към 30. Тоест 70% от разходите за третиране на отпадъци се покриват от бизнеса, 30% от физическите лица, а огледално, поне по данните, нали, които така са широко разпространени, защото те до голяма степен все пак трябва да бъдат проверявани системно. И това е във връзка пък с бъдещите системи и регистри, които трябва да бъдат направени, за да е коректна системата. Огледално е генерирането на отпадъци. 70% се генерират от физическите лица, а 30% от юридическите лица. И всъщност нали, идеята е, точно основната е да се изравни тази несправедливост чрез въвеждането на механизма замърсителя плаща. Но за да е коректен този механизъм, трябва да се направят съответните действия и то тази тежест ляга върху плещите на общините и на местното самоуправление, защото тук се случват, на ниво община се случват всичките тези процеси. Трябва да бъдат направени регистри. Например, в постановката в Закона за местните данъци и такси в момента е казано, че трябва всеки един управител на етажна собственост да направи регистър с живущите в съответната кооперация. Нали? Този не регистър, а да направи списък и да го подаде към общината. Тоест общината трябва да има готовност да поеме за София това е едно огромно количество списъци, те да бъдат регистрирани и съответно да има достатъчно добра система за мониторинг и контрол на тези регистри, за да може да бъдат актуализирани и то на ежегодна база, иначе нищо няма да се получи. Ще се получат едни изкривявания и пак няма да бъде постигнат ефекта. Изкривяването ще се състои в по-малка събираемост на таксата, създаване на конфликти между генератори, нали, ако няма стройна система да е ясно кой къде хвърля и какво количество хвърля, това е една предпоставка за конфликти, т.е. за един вид обезмислене на системата. Тоест една от най-първите стъпки всъщност все пак е да обезпечим като информация абсолютно всички тези генератори. Вие казахте по-рано за тези ефективно вече 2-3 години, откакто се направи националното преброяване, тази информация може би няма да бъде актуална и въпреки нея ще трябва на нова сметка да се направят едни активни стъпки, всяка етажна собственост да подаде информация. Това ли е най-първата стъпка от гледна точка на администриране, що се касае до самите битови потребители, до домакинствата? Да, това е основополагащата стъпка, за да може да бъде идентифициран генератора. Защото ние към момента не знаеме
генератора на отпадъка в съдовете отвънка, кой е и колко е изхвърлил съответно. Те са анонимни. Тази анонимност в момента всъщност бламира системата още на този етап. И ако не се пречислят съдовете към съответните генератори, дали са домакинства, дали там пише имоти в законодателството, с което малко, нали, не знам точно как ще се пречислят и към имота, но трябва да се предприемат стъпки и то много сериозни, и аз даже съм привърженик, ако да се тества системата чрез пилотни системи, за да може да се види къде са слабостите на съответния подход, да се изчисти, защото тук имаме много разнородни ситуации, комбинации в жилищни сгради между юридически и физически лица. Тези всичките неща трябва да се санират по някакъв начин, да се заложат на една здрава основа. Също така имаме пропуснате момента в законодателството с фамилните къщи. Нали? Там пише за етажни собственици, ама фамилните къщи какво подават? Кой ги регистрира тях? Значи, освен тази първа стъпка, ние идентифицираме и някои очевидни пропуски в самото законодателство. Не е засегнат този въпрос. Сега предстои по закон, трябва да се разработи наредба от Министерски съвет. Това също изобщо никакви стъпки не са предприяти в тази посока. Имаше ли срок за тази наредба? До сега трябваше ли? Или може би изначално, когато говорим за тази тема, сроковете не са най-важният акцент. Тези изменения в ЗМДТ бяха прияти 2017 година. Идеята беше 2018 вече да има проектна наредба. Сега сме 2023, но за да се направи проектна наредба, сега в момента постановката е така заложена, че Националното сдружение на общините трябва да си изпълни проекта към оперативната програма ОС 21-27 и тогава с резултатите от този проект, тогава да се направи проектна наредба. Нали? Като това означава, че ние в 2024 нямаме никакви шансове това да се случи. Може би 2025 нещо ще има. Не знам. Споменахте и пилотните проекти. Това мисля, че е важно. Всъщност, много години в сектора се коментира, че един от основните проблеми, както за управлението на смесените битови отпадъци, така и за подобряване качеството на системите за разделно събиране, всъщност проблемът е в тези анонимни контейнери. Абсолютно. Има вече редица пилотни проекти с различни електронни устройства, които могат да идентифицират конкретни генератори и така нататък. Това ли е... Всъщност, вие запознат ли сте с резултатите от подобни пилотни проекти и какво би струвало, ако това е един добър вариант, защото ако в крайна сметка приемем, че първо се идентифицират през етажната собственост, очевидно с някакви други изменения трябва да се направят, споменахте еднофамилните жилищни сгради, но все пак ако направим първата стъпка за идентифициране на самите генератори, такива нови съвременни електронни и софтуерни решения ли биха били следващата важна стъпка, за да вържем идентифицираните генератори с техните количества? Каква е практиката в другите държави също, да ви попитам? Как те се справят? Всъщност, какво при тях е направено в някои градове, региони, в някои държави? Отдавна работи един такъв принцип. Какво е това, което те са съобразили назад във времето, направили са успешно, което им помага да прилагат такъв принцип? Да, абсолютно сте прав. Тук в залата има колеги, с които сме изпълнявали пилотен проект в Надежда и той се получи доста успешно, точно с едни острови за разделно събиране бяха кръстени. Това са едни укрития, в които са поставени съдове за разделно събиране на отпадъци по видове и включително това включва хартия, пластмаса, стъкло, метали, битов отпадък смесен и кафяв съд за хранителни отпадъци. Проектът е доста успешен, но той също натоварва разходите. Това трябва да е ясно. Няма да е по-евтино, но той изпълнява точно тази роля. Идентифициране на отпадъка. Беше въведен с възможностите на новите технологии, точно за засичане на количествата
отчитане електронно, кой е генератора, който към момента отива да изхвърли отпадъка си. И тези възможности на новите технологии трябва да бъдат използвани за тези цели, защото те дават голяма част от решението за идентифициране на източника. Нали, при съответната организация, разбира се, с чипове, с индивидуален код и така нататък. Това може да бъде направено и може да бъде използвано точно на този принцип. Споменахте за практиките в другите държави. Ние всъщност имаме уникалния шанс, понеже до момента почти нищо не е направено в тази насока, да въведеме едно доста високо ниво на какъв тип прилагани решения. Точно поради тази причина, че сега стартираме. В другите държави там системата работи отдавна. Най-различни практики има, като почнете от една константна такса за управление на отпадъците, която за годината всяко едно домакинство, причислено към имота, дължи една такса, която е примерно 100 или 200 евро. Оттам нататък вече честотата за изхвърляне на съответния съд, всяко едно изхвърляне на съда с съответната честота води до допълнителен разход за домакинство. Но винаги има една константа. Нали? Това е един принцип. Другия успешен, защото това е успешен принцип, който покрива и обезпечава системата. Трябва да кажа, че към момента тази постановка в нашето законодателство изобщо не е заложена на такъв принцип. Нали, което създава един така немалък риск за обезкървяване на финансовата система за управление на отпадъците. Друга успешна практика, която е работеща, е към причисляване на таксата с съответните коефициенти към комуналните сметки, примерно ток или вода, защото те са направени са релации, че те са свързани, функция са на живущите към съответните ползватели, нали, на имота, и по този начин се разпределя и количеството отпадък, така че това е един косвен метод, който работи също. Но такъв метод, макар и така по-базов като аритметика, не е предвиден в... Не, тук също той липсва в сегашните записи на специално с комуналните услуги това е така популярна, или може би ако не е толкова популярна за широката аудитория, но все пак прилага на практика, най-малкото защото има създадени водоснабдителни норми. То се предполага, че когато има определено количество потребление на вода като кубици, то съответства поне на теория на един определен брой жители. Оттам чисто аритметично може да се направи някаква базова калкулация, дори без да сме обезпечили това детайлно идентифициране на всеки един живущ. Да. Сега хората с басейните ще кажат, ние тук пълним басейни, ще ни се увеличи таксата, дали? Но това може да се наложи, дали, до някакви лимити. Добре, в крайна сметка има ли възможност изобщо, такива каквито са, ние идентифицирахме, че трябва да бъдат ясно определени на всеки един имот, във всяка една жилищна сграда, кои са ползвателите. Казахте, че липсват някои така отдавна прилагани по-базови, по-ограничени механизми за въвеждането на такава такса, те пък липсват в нашето законодателство. Споменахте също един друг акцент за еднофамилните жилищни сгради, че може би някои формулировки в закона така са ги пропуснали. На следващо място е тази наредба, която трябва да се направи. Но от всичко казано до тук, нека не забравяме и новите възможности като решения за чипове, електронни системи. Абсолютно. И така нататък, измерване на количеството в контейнера на момента, в който се изхвърля. Но от всичкото това законово и оперативно имаме ли някаква възможност с това да стартираме? В смисъл такъв, дори при всички несъответствия и недостатъци и липси във всеки един смисъл, които имаме, има ли някаква законова рамка, определен срок? Трябва ли общините задължително, въпреки липсата на тази готовност,
чисто законово трябва ли да въведат от някаква дата този принцип или отново ще се търсят възможности за някакво отлагане през закона и така нататък. Какво се случва всъщност? Каква е постановката в момента? Към момента общините не могат да въведат нищо по записите, които касаят определяне на размера на таксата на база количество, защото просто няма наредбата на Министерски съвет. В закона е така поставено, че трябва да се разработи методика за определяне на размера на таксата на база на наредбата, гласувана приета от Министерски съвет. Тоест общините във всеки един момент, ако разглеждаме чисто формално нещата, във всеки един момент общините ще могат да реферират към това, че централната администрация не си е свършила работата и не приемайки тази наредба до момента, няма на каква основа да предприемат каквито и да е действия. Но това не пречи да се правят стъпки в посоката, в която трябва да бъде създадена като среда, в която в бъдеще да се случи коректната система. Нали, това са регистри, това е да се тестват различни механизми за разделно събиране, да се излезе от анонимност на съдовете, да се мисли за тези решения. В момента никой не мисли, нали? Защото не е дошъл момента. Нали, така, имаме си една система, която някак си работи в годините, утвърдена е. И другото, което трябва да се комуникира с хората, с генератор, най-вече с физическите лица, че предстои увеличаване на таксата за тях, за нас, като физически лица. Това никой не говори по тази тема, защото сега сме в предизборна ситуация, разбираемо е. Но така или иначе това ще дойде в пълна сила и трябва да се общува, трябва да се създаде някаква стратегия за комуникация с хората по този въпрос. А самите общини имат ли според вас капацитета и да упражняват контрол? Защото знаем, че традиционна практика, навсякъде където се въвежда измерване на база на количеството, примери има много в различните държави, когато на първоначалния етап на въвеждане на отчитане на база на количеството се увеличава нерегламентираното изхвърляне на отпадъците, защото хората до онзи ден, плащайки една фиксирана сума на база на промил на данъчната оценка на имота, сега виждат дори сумата да не е по-висока, дори да е същата, те виждат възможността да спестят от тази сума, бидейки недобросъвестни. Общините осъзнават ли тази опасност и дали според вас, като човек с богат опит, дали биха имали капацитета да се справят с нещо подобно? Административния, контролния капацитет. Би го формулирал така. Самите ръководства на общините не го осъзнават, но контролните органи го осъзнават, защото тук има и колеги от Столичен инспекторат. Те всеки ден се сблъскват с подобни проблеми и те знаят до какво може да доведе това, до какви тежки последствия и колко допълнително усилия, за да се разреши настъпването на такива явления и събития биха довели. Но системата за контрол трябва да е ясна още към момента, към който се върви към избор на метод за определяне на таксата. Още тогава трябва. Системата за мониторинг и контрол трябва да съпътства. Тя не може да е нещо отделно, след като тръгне, сега да тръгнем, тогава да го развиваме и да се пазиме. Трябва да е ясно. Трябва да се разработва сценарии. Трябва да се тестват. Иначе... Разбрах. Благодаря ви за това, което казахте. Може би има все пак някаква нотка надежда. Винаги трябва да бъдем позитивно настроени към нещата. Все пак има работещи пилотни решения, които са доказали своята ефективност. Очевидно е, че трябва и много работа да се свърши от общинската администрация, защото по вашите оценки информацията от НСИ няма да бъде пълна или тя вече започва да остарява. Какво да говорим за регистрациите по настоящ адрес и по постоянен адрес, които също са далеч от това да ни дадат точната преценка за това къде и какви генератори има. Очевидно темата остава отворена. Абсолютно. Как да кажа, и за напред, може би вече... Само една вметка, ако позволите. Всъщност мисля, че процента регистрирани етажни собствености за София са не повече от 60.
от съществуващите. И ние как ще разчитаме да се добие една стройна информация при 40% липса изобщо на субект, с който трябва да създаде такъв списък. Нали, разбирате, че там също има какво да се прави. Тоест имаме доста подготвителна работа все още, която е далеч преди това да говорим за методиката и за начина, по който ще се изчисли. Ами, въпроси от аудиторията в дъното. Аз Крис Джубашян и се занимавам с мотосъбиране от много дълго време. Искам да ви кажа, че имаме такава информация в град Бургас, например, за еднофамилните къщи, което е много лесна. От 4 години имаме кантари на камионите и GPS координати на всички съдове. И знаем всеки един момент от времето, кой от всеки район колко изхвърля. Натрупали сме тази информация и аз с притеснение искам да кажа, че наистина въпросът за мен е политически повече, отколкото общински или някакъв друг, защото никой кмет или ръководство на община не би се осмелило да каже на гражданите, че трябва да плащат между 4 и 6 пъти повече към днескашна дата. Другото, което е интересно, да, има системи, които работят. Ние в Бургас започваме експериментален проект в затворени комплекси с картово отваряне на контейнери, което март месец ще ви поканя да видите как функционира. Картовото отваряне ви дава определен обем 80 литра или 60 литра. Всеки граждан се изхвърля в торба 60 литрова. На камиона има кантар, който когато го вземе, ние имаме информация, която се прехвърля от контейнера към камиона и оттам в база данни се събират. И към днескашна дата имаме такава информация, но сме стигнали на ниво улици и блокове. Не сме стигнали на ниво семейства. Ако в някакъв момент някой се осмели, нали, имаме такава опция да проверяваме, да имаме карти, чипове или всеки един вариант от тия възможни, които са за събиране на отпадъци. Аз се притеснявам, че системата за контрол ще бъде много трудна, защото ние сега виждаме цялата държава е пълна строителни отпадъци във всички кътчета, във всички планински райони и нали, като всеки от нас, който се разхожда, за мен проблема е в обучението на хората, кой какъв отпадък, къде трябва да изхвърля, кога трябва да го изхвърля и си мисля, че трябва да се акцентира и да се почне от децата, защото ние наистина не спазваме никакви правила за изхвърляне на отпадъци разделно дори и така нататък. И колегите от разделно събиране са тук и те ще ви кажат в контейнерите за разделно събиране колко битови отпадъци има. И си мисля, че ако тръгнем нали, на вариант, в който да затваряме контейнери или да седим семейното изхвърляне или кой колкото генерира толкова да плаща, ще трябва наистина системата за контрол да е много силна. Абсолютно. Други коментари или въпроси, ако има от залата? Здравейте на всички, Александър Иванов се казвам аз от дирекция управление на отпадъци МОСВ. По-скоро въпросът ми е към организаторите. Отправена ли е покана към колегите от Националното сдружение на общините за присъствие на днешното събитие? Тъй като, както колегата Трайков спомена, този проект, който те първа стартира, е от изключително значение за въвеждане на принципа за замърсителя плаща и за нас също е интересно да следим отблизо как протича процеса по стартирането на проекта. Ако няма, занапред предлагам да има такава покана, за да отчитаме, за да може да разберем как точно се отчитат проекта на всяка една от неговите дейности, тъй като ние също чакаме с нетърпение въвеждането на този принцип. Съвсем наскоро, даже миналата седмица, сме докладвали пред Европейската комисия предприетите от нали, на държавно ниво стъпки, включително проекта на НАСОРБ, споразумението с НЕСИ и пилотните проекти, които се проведаха в страната. Благодаря. И аз да отговоря на така зададения въпрос. Не бихме си позволили да не изпратим покана на колегите от Националното сдружение. За съжаление, колегите в вчерашния ден, в последния момент, си преместиха регистрацията от присъствена на онлайн, така че те стоят в момента зад екраните и не слушат много съсредоточено. Надявам се
ако не в рамките на това мероприятие, то на следващото, да се включат като панелисти и може би да разкажат за проекта, който стартира изпълнение, за неговия напредък, за очаквани резултати и така нататък. Така че всички заинтересовани по темата сме вперли взор в колегите, очакваме сериозни резултати, сериозен напредък. В тази връзка аз пък бих желал да задам един въпрос към колегата във връзка с моделите, които се изграждат. В момента има няколко текущи модела, които се изпълняват и това, което ми прави впечатление е една колаборация между община, бизнес, система за разделно събиране на отпадъци и неправителствения сектор. Това ли е всъщност работещия вариант? Не знам точно кой модел визирате, но трябва да е ясно, че за София, а и за други общини и към момента по отношение на бизнеса, на юридическите лица, съществува механизма, така наречения по член 23, по член 24 от наредбата за местни такси и цени на услуги, който всъщност разрешава въпроса за бизнеса специално да плаща на количество изхвърлен отпадък. Нали? Защото това са двата механизма на брой съд или съответно по 24 е по механизма за пряко договаряне с фирми, които да осъществяват услугата по изхвърляне на отпадъците. Така че до голяма степен той в момента работи, нали, този механизъм. Просто фирмите трябва да се възползват от него, които искат или които си направят съответните сметки, че той за тях е изгоден, защото там също има специфика, както във всяко едно нещо. Но по отношение на това, което каза и колегата от Бургас, абсолютно е вярно, че когато се взимат решения за съдовете, как да бъдат, да излезнат от анонимност, как да бъдат причислени към генераторите, трябва да се гледа цялостно системата и като се включат и съдовете за разделно събиране. Защото в един момент съдовете за разделно събиране ще станат обект на изхвърляне на смесени битови отпадъци. Това гаранция ви го казвам. Той в момента се случва, но тогава ефектът ще бъде поразяващ. Нали? Така че те също трябва да бъдат част от затворената система, защото също така ще дадат възможност и на домакинствата да изхвърлят в тях разделно събраните си отпадъци. Нали? Това всъщност ще е стимула, който ще има домакинствата, за да намалят размера на дължимата такса за смесения битов отпадък. Защото за разделно събраните отпадъци такса няма да бъде начислявана. Няма да е такъв компонент. Добре, може би с това изчерпваме въпросите. Благодаря много на господин Петър Трайков. Успех на всички. Успехи на вас. Ще се виждаме и занапред, за да обсъждаме тази толкова предизвикателна тема.